Готови ли сме? Колеги, пред вас е нови изпълнителен директор на Локомотив Пловдив, господин Кузман Маринков. Господин Маринков, здравейте първо. Каква е целта на срещата, която организирахме? Здравейте и от мен. Както знаете, по решение на собственика на футболен клуб Локомотив Пловдив, господин Крушарски, съм назначен за изпълнителен директор на Локомотив Пловдив. В качеството си на такъв, освен всички други организации по работата, която ние трябва да създадеме в нашия футболен клуб, която е създадена, но трябва да оптимизираме и да представим една нова концепция за развитието на клуба на господин Крушарски. Едно от най-важните неща е също работата ни с медиите. За нашия клуб и за мен специално това е от особено значение, тъй като по този начин, ние давайки информация на широката общественост, показваме начина, по който се работи в Локомотив Пловдив и създаваме определена визия, имидж на нашия клуб. Така че за мен е важно да определиме правилата, по които ние с вас ще работим, да чуя вашите предложения. Какви са за начина, по който трябва да се работи между двете страни, тъй като естествено ние нямаме компетенцията на вашата професия и се получава така, че някой път има нерегламентирано изнесена информация, представена нерегламентирана информация, по грешен начин се разбира, тълкува и представя в широката общественост, а това съответно рефлектира за имиджа на Локомотив Пловдив, с което ние държиме нещата да бъдат ясни и конкретни. Мога да дам веднага един пример в това отношение. В моето пребиваване вече в Локомотив Пловдив, първата среща, която имахме работно-опознавателна, информацията, която беше представена от нашия сайт, от някои медии беше тълкувана като работно-опознавателна среща в стил работническо дело. Няма да цитираме медии. В този случай аз искам да уточниме информацията, която ви е нужна, дали чрез сайта, дали чрез хора, ръководители от футболния клуб искате да получавате. То е нормално, естествено, тъй като всеки има съответната компетенция по задълженията, които изпълнява футболен клуб Локомотив Пловдив, и информацията, която ще ви бъде дадена, ще бъде правилната информация. В тази връзка беше моята реакция и желанието да се срещаме и да имаме комуникация и координация на тези действия, дали чрез сайта на футболния клуб, дали чрез мене лично. Аз нямам против да давам информация. И преди съм давал такава, когато съм бил в футболен клуб Локомотив Пловдив. Няма значение дали сме били в Бразилия, Италия. Но нека преди да бъде публикувано нещо в медиите, да бъде евентуално съгласувано, ако нямате пълна информация и не сте сигурни, че това, което е получено като информация от клуба, е достоверно. Пак казвам, държиме на имиджа на Локомотив Пловдив и информацията, която се излага пред обществеността, да бъде реална. Така че аз съм на ваше разположение. Сега, от ваша страна, ако имате въпроси също и за работната среща, която беше проведена, да ви информирам за характера на нейната среща в някои детайли. Сами знаете, че има информация, която е конфиденциална, клубна тайна, тя не може да се изнася. И имаме правилник за вътрешния ред, който всички трябва да спазват, така че ако някой изнесе нерегламентирана информация, това означава, че ще наруши правилника нашия, който е на футболния клуб. Така че очаквам вашите въпроси, може да направим дискусия, която така да изясни нашите отношения, които да бъдат улеснени
в бъдещия период, в който така ще имаме възможност да работиме заедно. Моля? Предлагам да внесете яснота по тази среща, която сте провели. Значи, както казахме, срещата, съвещанието, така да го наречем, имаше работно-опознавателен характер, тъй като, влизайки в клуба, аз съм бил и преди в този клуб, някои от нещата са ми ясни, познати. Мога да отбележа, че след моето идване има развитие на клуба в положителна насока, в техническо оборудване и други положителни неща. Но запознавайки се с ситуацията в този едноседмичен период, аз констатирах някои неща, някои неясноти, които има в комуникацията и координацията на действията. Затова на тази среща аз изложих моите виждания за начин на управление на клуба, които имам аз. Изисках да бъде съставена длъжностна характеристика на всички служители, за да може да се знае всеки какви задължения и права има в този клуб, пред кой пряк ръководител трябва да отговаря за своите действия и съответно нуждите, които те имат за подобряване на работното място, проблемите, които имат на своето работно място, с една цел, да можем да видим кои са недостатъците, да се оптимизират някои от нормативните документи, с които се управлява футболния клуб. Аз заявих, че имам намерение да управлявам футболния клуб на законова база, която е в нашата държава. А това са договорите между футболистите, кодекса на труда, правилника за вътрешния ред, устава, който е на футболния клуб, наредбите на Българския футболен съюз, наредбите на УЕФА, на ФИФА и смятам, че не е необходимо дори да въведем и етичен кодекс, който да регламентира и така взаимоотношението между служителите. Обърнах внимание на облеклото на служителите по време на матчовете, които са. Обърнахме внимание на тютюнопушене, места за тези неща, на дисциплина, на хигиена в футболния клуб, на ситуацията, тренировъчна база, детско-юношеска школа. В една много широка гама, да ни изреждам всички неща, но всичко, което обхваща дейността на футболния клуб, сме го разгледали, треньори, приоритети в момента, които имаме и очаквам сега обратната информация от тях, в писмен вид, да бъде изложена, за да мога аз да си направя да си изградя една пълна картина, да добия представа за ситуацията в клуба, каква е, и по съответния ред да докладвам на собственика на клуба, господин Крушарски, и в последствие да прецениме къде трябва да се оптимизират някои от нормативните документи, къде трябва да въведеме нови, с единствена цел да може да изградиме една правилна методика и структура на футболния клуб, по която да знаят всички своите права и задължения, и целта е да се постигне една устойчивост във всички тези действия с една яснота кой какви права и задължения има и, както казахме, пред кой носи отговорност. Това е в общи линии. Ако нещо конкретно ви интересува, съответно след този доклад, който ще направя, ще изработим една концепция за развитие на футболния клуб, така в по-дългосрочен план. Наблегнах на това, имах среща и с треньорите на школата, среща с директора на школата, чух тяхните проблеми, чух тяхните предложения, нужда от квалификация, усъвременяване така на знанията. Обсъдихме евентуална квалификация в европейски клубове, за да видим как се развива Европа и света в сферата на футбола. Ще взаимстваме добри практики от европейски футболни клубове. Няма да коментираме и обиждаме българския футбол, но сами виждате, че всички отбори в България, които имат цели и намерения да
обърнат сериозно внимание за развитието на футбола. Не е само някакво съществуване, такава е моята идея, бидейки тук, времето, в което ще бъдеме. Нямам илюзията, че идвайки тук, ние ще станем някакъв голям грант, европейски и така нататък, но мога да декларирам, че през престоя, в който ще бъда в Локомотив Пловдив, ще работя съзнателно и отговорно и в направление да може ние да станем един клуб с европейски методи на работа. Всички знаем, че Локомотив Пловдив е марка, институция, позната не само в България и в Европа. Затова ние трябва да се грижим за изграждане на доброто име и имиджа на Локомотив Пловдив. Така че много са сферите, които ще работим. Сами виждаме, че вече не е нужно да се съобразяваме и да гледаме Левски и ЦСКА какво правят. За сега винаги е било така. Видяхме и Литекс и Лудогорец, когато изградиха свои проекти и ги развиха. Какъв е резултата? Ние имаме тези възможности да направим една концепция, която да ни доведе до едни по-добри резултати, които да се постигнат в Локомотив Пловдив. Така че ще работиме в тази насока. Смятам, че има капацитет в футболен клуб Локомотив. Има още неща, които трябва да се добавят, като мога да спомена, работейки с цял свят, с менеджери, с УЕФА, с футболисти, които говорят чужди езици. Имаме нужда от международен отдел, който да осъществява тези комуникации, да има навременна реакция, за да може да бъдем в реално време бързи и да не става така, че някои добри футболисти, които другите клубове, имайки тези възможности, реагират бързо и ги взимат, а ние изоставаме, и което се отразява на футболния клуб, на селекцията, на треньора и утежняваме неговата работа. Така че в тази връзка ще работим за изграждане на стабилна система за наблюдение на талантливи футболисти от България, от чужбина. Така че доста са нещата, върху които смятаме, че може да бъдат подобрени с качествата, които имаме тук като специалисти, които са в Локомотив Пловдив. Ще видим още един път кой какви способности има, за да можем да използваме правилно по най-добрия начин качествата на служителите тук, всеки да прави това, което може, за да има ефект от тази работа. Бяхте споменал всъщност ние бяхте с колеги, писаха за ваша среща в община Пловдив с кмета, ако не се лъжа, по повод концесията на стадион Локомотив. Там има ли някаква яснота и вие може да отговорите на въпроса Локомотив Пловдив как ще финансира тази концесия, ако я получи? Да, действително имахме среща с господин Тотев, с кмета на община Пловдив. Нещата беха този път, независимо, че са провеждани 10 срещи. Тази среща мога да кажа, че беше много ясна, конкретна и имаше съответния резултат, който резултат е, че общината е разположена да предостави терен за нуждите на Локомотив Пловдив за изграждане на техническа база. Това са спортни игрища и съоръжения за детско-юношеската школа. Всички знаем, че има вече нормативни документи от УЕФА, които, ако искаме да бъдем един европейски клуб, трябва да отговаряме на тяхните стандарти. Уточнихме какви документи трябва да представяме ние като писма за намерения на база на Закона за спорта, за да кандидатстваме за тези терени, които трябва да бъдат разгледани на сесия на Общинския съвет и съответно след тяхното решение ние ще присъстваме, може би аз лично ще присъствам дори държа да присъствам на комисиите, които обсъждат този проблем, на сесията на Общинския съвет. Съответно, ако има някои въпроси, защото много пъти се получава, че нещата спират и нямат развитие, тъй като
общинските съветници не са наясно с някои неща, задават въпроси и съответно трябва да има някой, който да отговори на тези въпроси. Така че там имаме развитие по този въпрос, но ние не сме спряли по указанията на собственика на клуба господин Крушарски. Работиме във всички посоки с общината, с областта, с всички инстанции, министерства, за да можем да постигнем това, което е необходимо на детско-юношеската школа като база да осъществиме. По какъв начин ще се финансира? Естествено, ще бъде и със собствени средства. Ние сега една от задачите, която собственика иска, представя пред ръководство и пред мене, да можем да привлечеме и спонсори, и рекламодатели, естествено по законосъобразни начини. Не можем всичко да се изгради със собствена сила, собствени възможности. Ако държавата откликне, ще бъде добре дошло, ще занимаваме нея, тъй като съоръженията, които изграждаме, те ще останат собственост на общината, а тези съоръжения са в обществена полза за децата, които са нашето бъдеще. Така че никой не трябва да бъде безразличен и в случая трябва да се чувства съпричастен към изграждането на тази база. Вече водиме преговори с някои голями европейски и световни компании, които да влязат в Локомотив Пловдив. И смятам, че Локомотив Пловдив е авторитетна институция, която могат да влезат спокойно реномирани институции, компании, обществени организации и всичко, за да можем да взаимно да си бъдем полезни.